поговорим малко за марката New Holland и по-конкретно за портфолиото от строителна техника, която предлага марката. New Holland е световно известна и призната марка в областта на строителната техника, като за Европа компанията предлага строителни машини в така наречения компактен клас, като зад нас всъщност е една, може би, от най-разпространените машини в България, така наречените комбиниран багер товарачи. Марката предлага три модела. Зад нас е най-малкия B100. New Holland предлагат в портфолиото си и мини верижни багери с оперативно тегло от 1 тон до 6 тона и половина и също така наречените MIDI верижни багери с оперативно тегло от 7 до 10 тона. Другите типове машини, които компанията предлага, са мини верижни пчелни товарачи, които могат да бъдат в колесен вариант и във верижен вариант. Тези машини са с множество приложения, с възможност за монтаж на много прикачни устройства, като хидрочупове, комбинирани кофи, фрези за асфалт и така нататък, с множество приложения всъщност в сферата на строителството. Другите машини, които се предлагат от компанията, са компактни пчелни товарачи с обем на кофата от 0,5 до 1,3 кубика и вече може би така най-голямата в този клас тип машина, която е челни товарачи с обем на кофата от 0,7 до 3 кубика и 800. Изключително надежни, оборудвани с двигатели на FPT, Fiat Powertrain, икономични, надежни двигатели. Също така New Holland се е погрижил за комфорта на операторите чрез просторните кабини, ергономичното управление на машината, надежността във всеки един компонент. Както виждате, в момента сме в кабината на комбинирания багер товарач. Изключително просторна кабина, изключително ергономично управление на самата машина. Всички машини са характерни с лесната поддръжка, лесен достъп до всички компоненти за регулярно сервизно обслужване. Многофункционалността, както споменах преди това, е осигурена с различните прикачни устройства за мини-челните товарачи, за комбинираните багери. Машините намират широк кръг от приложения. Този тип компактна техника могат да се използват в сградно строителство, индустриално строителство, озеленяване, поддържане на паркове, градини, в общински предприятия, земеделски производители, абсолютно много широк спектър от клиенти, които могат да ползват тези машини. Всички машини от гамата на New Holland са оборудвани с Fiat Powertrain двигатели, изключително надежни, лесни за поддръжка и икономични, не на последно място, двигатели. Интерагри. Успяваме заедно!